Горивата поевтиняха. Масовият бензин А95 се понижи с до 2 лева и 67 стотинки. Руми Попова включваме сега от Враца, за да ни разкаже повече. Руми, здравей! Добро утро. Да, наистина добра новина за водачите на моторни превозни средства, защото цените продължават да падат. Ние се намираме на една малка бензиностанция във Враца, където ще попитаме обаче тези, които продават горивото на шофьорите. Как върви сега бизнеса, след като започнаха да намаляват цените на горивата? Горе-долу си е същото. Същото. Не се отразява нещо. Смятате ли, че това е добре и за вас? Определено много по-добре. Много по-добре. Всякаква гледна точка. Причината да е по-добре за вас, вероятно са оборотите. Да. По-малко пари са влак. Сега, когато главен път Е79 е затворен и тежкотоварните автомобили не минават покрай вас, по-слаб ли е? Определено. Това много пречи. Това вече много пречи. Да, какво повече зареждат хората, Петя? Вие сте 18 години тук на тази бензиностанция. Да. Зареждат дизел, основно дизел и газ. Дизелът също поевтиня? Поевтиня, да, но въпреки всичко на хората си има скъп. Скъпа. Сега се очаква осложняване на обстановката в синоптично отношение. В такива моменти при вас по-голям ли оборот или по-малък? Намалява. Намалява. Движението намалява. Като че ли хората се затварят и не пътуват толкова. Според вас каква е причината да намаляват оборотите? Може би тежко като цяло съживе. Няма настроение в хората, аз това гледам. Така смятате? Няма го настроението, да. Петя, вашето мнение? Аз мисля същото. Интересното е, че никой не говори за Коледа. Ето ние тук си украсяваме, нали, малко настроение да създадем и за нас, и за клиентите, но никой не обръща внимание. Другото, което споделят шофьорите на камионите, е наистина трудното пътуване. Даже клиенти, които са от други градове, тук много се оплакват от пътищата в нашия регион и може би и това си има значение. Но като цяло, знаете, Враца е по-беден град и може би за това и не оказва такова влияние падането на цените върху оборотите, върху количеството, което зареждат клиентите ни. Налага ви се обаче да намалявате, като гледам и цената, даже на охладителната течност. Намаляваме всичко, да има обороти. Да, отстъпки, нали, с карти на бензиностанцията. Да, ето така, един беден регион, какъвто е Северозапада, всъщност много харесва намалението. Оказва се, че даже и това обаче не помага за повишаване на оборотите в търговските обекти. Лори, към теб. Благодарим ти, Роми, за тази информация. Да видим на къде ще тръгнат цените на горивата и през следващите няколко месеца, защото прогнозата и на Икономическото министерство е, че именно цените на горивата ще спаднат, ще тръгнат надолу.